Просто трябва да отпуснете гъста на места, за да няма подобни неща. What the fuck? Какво стана? What? Вау, това е чисто и просто една машина за пушек. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с този невероятен Mercedes AMG GT. Днес ще разгледаме всички възможни подобрения по тази кола и по-късно ще се позабавляваме малко с нея. Но като за начало, нека започнем с визуалните подобрения под този автомобил. Сериозно, Need for Speed, Ghost. Нямаме капаци за тази кола. Жалко. Но изглежда, че нямаме това. Нямаме и боди китове. Вау, това е... Това е тъжно. Защо нямаме капаци и боди китове? Какво става тук? Има такива страхотни боди китове за тази кола. Но вероятно, когато Need for Speed е правена, те все още не са били излезли. Окей, нека си премерим с това. И да разгледам какви предни брони има. Тойнк! Моля, какво? Какво подявалите? Не знам кой би я сложил, но това няма да съм аз. Всъщност тази броня частично наподобява GT варианта на тази кола. GTR варианта всъщност. Представете се, че тази долната част е в черно карбон или там каквото е. И да, имаме нещо като броня на AMG GTR, която аз днес няма да използвам. За мен е грозна и просто няма да я използваме. Но имаме и сплитеровици. Нека видим какви сплитери имаме тук. Имаме този двоен сплитер, разделения сплитер. Имаме този ръбестия сплитер, който е за сечене на крайници. Имаме този за обления, подострения всъщност. Имаме това нещо, което всъщност, честно казвам, това ма е най-добре изглеждащия сплитер. Чувствам между тези двата. Нека изберем този днес. Да, сега да видим какви прагове имаме. О, имаме някакви прагове. Имаме някакви прагове, които пак са от този боди кит, който имахме за предна броня. И честно казвам, не съм сигурен за тези прагове. Дали искам такова нещо? Не. Нека ги оставим фабрични към момента. Сега, да се придвижим към задницата на тази кола. Тук очаквам да има поне нещо. Нямаме задни брони. Имаме табели, в смисъл да, нормално имаме табели. Имаме ауспуси. Нека видим какви ауспуси имаме. В смисъл единични ли само, what? Това изглежда добре. Нека го сложим. Бих предпочел тези ауспуси да са двойни, прави и черни тръби. Тогава ще е просто прекрасно. Но и така не изглежда много зле към момента. Естествено имаме и пейки, на които ще обърнем специално внимание след малко. Но първо нека разгледаме дифузиоровиците. Това всъщност е интересен дифузиор. Това е доста интересен дифузиор. Holy moly. Това е грамадно нещо. Имаме ли други дифузиори? О да, имаме. Имаме още няколко варианта. Тези дифузиори изглеждат интересно. Нека сложим този и да хвърлим едно око от малко по-далече. О да, това определено изглежда интересно. Сега нека видим какви пейки, спойлери, багажници и маси за хранене имаме ето тук. Та, първата пейка. Гигантска маса за хранене. Втората пейка, още по-гигантска маса за хранене. Третата пейка, ръбеста маса с двоен плот. Всъщност, знаете ли какво? Нека сложим, възможно, най-грамадната пейка. Шпоинг! Имаме пари, нека сложим грамадната пейка. Holy shit, тази задница. Изглежда малко странно с тези пребрани гуми, но след малко ще разрешим този проблем. За целта, снижаваме колата. Тук още забравихме да покрием една опция. Острите неща. Нека сложим такива остри неща отпред и това как изглежда, не изглежда много зле. Окей, дами и господа, мисля, че това е финалният дизайн на тази кола. Това е нещо, което направих, както виждате, промених предната броня и все още не съм съвсем сигурен дали искам да запазя това нещо. Но когато боядисах черни някои елементи от тази броня, това нещо започна да прилича изключително на AMG GTR варианта. И както виждате, това е нещо, което се опитах да направя. Стрижда е много яко, ако имахме боди кит, който директно превръща тази кола в звярат от зеления ад, а именно Нюрбургринг. Така изглежда колата. Чудя се за някои неща, например ауспусите, дали искам да запазя точно тези ауспуси. Също така промених и спирачните апарати, хайде виждате, те вече са жълти стоптековици и още се чуя дали да не сложа надписани гуми. Но най-вероятно няма да слагам надписани гуми, тъй като твърде много.
Та, това е нашия звяр от зеления ад. И това са общо всички неща, които направих по него. Но има нещо, което трябва да направим, именно да променим табелата. Окей, промених табелата и това мисля, че е всичко, което ще направим по екстериора на тази кола. Но сега, преди да сме преминали към следващата стъпка, нека излезем навън и да чуем това чудовище в напълно фабричен вид. Дами и господа, вече се намирам навън и просто чуйте как звучи този AMG GTS. Вау, този звук. Това нещо определено звучи невероятно и честно казано има огромно сцепление. В смисъл, не се съмнявам с така гигантска пейка. И се задавах въпроса, има ли смисъл изобщо това нещо да се апгрейдва? И това ще разберем след малко, защото мога да ви кажа само едно. Тази кола се управлява като мечта в напълно фабрична форма. Окей, дами и господа, вече сме в гаража и нека видим как може да апгрейдим това чудовище. Тази от самото начало имаме 468 конски сили, максимална скорост от 297 км в час и ускорение от 0 до 100 за 3,8 секунди. Това не са никак лоши характеристики за фабрична кола. Но сега нека видим как може да апгрейдим това нещо, до какви коне ще може да стигнем. Естествено ще направя да фулем падата с апгрейд за всички чаркове и ще видим докъде ще стигнем. Окей, вече апгрейднахме всичко и сега нека видим наистина каква мощност ще ни даде. Първата турбина е 886 коня. Окей, може би ще минем границата от 900 коня. Предвиждам някъде около 1000 коня. Малко по-малко от 1000, най-вероятно. Добре, бъркам се. Задминахме границата от 1000 коня. Почти 1100 коня. Това е интересно и мисля, че D-Style турбото ни дава най-много коне. Всъщност не, F-Style турбото ни дава най-много, но пак, искам да експериментирам малко и този път ще сложим A-Style турбото. Нека видим как ще се представи това. Да имаме една конска сила по-малко. Окей, дами и господа, промених самите настройки на това чудовище съвсем леко. Както виждате в момента имаме малко повече steering range, също така включих Stability Assist, заключих диференциал една идея повече и добавих една идея повече Downforce, което ще ни помогне, надявам се, тъй като ще направи самата кола по-мобилна, по-пъргава. Но това са нещата, които промених, естествено заедно с нитрото, добавих, промених нитрото, сложих го на да флоем падата с Power от всякъде, защото тази мощност не е нужна. Звучи интересно, в смисъл, честно казвам, предпочитам фабричния звук на това нещо, тъй като той просто няма равен. Сегашните модификации, честно казвам, променят самия тон на двигателя и звучи доста повече като V8 и то по-скоро като атмосферен V8. Бих оприличил този звук по-скоро като нещо като Мустанга, който направихме неотдавна, също така BMW M3-ката, което не трябва да е точно така, тъй като този AMG GTS има уникален звук, или също с GTR в момента, нали? Окей, промених настройките сега, нека видим как ще се представи това нещо. Още от самото начало имаме много повече сцепление. Леле, харесва ми колко гладко се управлява тази кола. Писал, да, тук вече имаме флуидност, нещо, което нямахме преди. Имахме това колебаяне, дали да дрифтия, дали да не дозавия, но вече това го няма. Колата е много по-пъргава, много по-смут, много по-гладка за каране и това ми харесва. И знаете ли какво? Време е да направим едно състезание. Естествено, смятам да започна с
един драг евент. Да ви спомням, че намираме пред Speed Tunnel състезанието и ме интересно просто какво време ще изкара тази кола, тъй като това е една от колите с повече мощност. Смисъл, да, може да е стоко не предварително, да, това е сравнително мощна кола. Въпреки, че не е от най-леките, все пак ми е интересно какво време ще изкара. Предполагам някъде около 28 секунди. Щом един перфектен бърнаут се я да видим. Дали ще може да го ланчнем успешно някъде между 5 и 6 хиляди оборота. 5 и 500 някъде, ето тук. Окей, доста добър ланч, хареса ми. И дейм, тази кола ускорява бързо. Тази кола ускори доста, доста бързо. И сега ще направим така, штоинг. Естествено имаме супер ново сцепление, което е добре за такъв драг евент. Вече сме на 350 км в час. Holy moly, това е сравнително бърза кола. Добре, разминахме се на косъм с това ванче и да, 28,69 секунди. Мисля, че може да се справим по-добре. Но честно казано, мисля, че това е горе-долу границата на този AMG GT, тъй като това е от най-леките коли, смисъл някак да поставя някакъв рекорд. Това не е Porsche 964. Вау, просто не съм очаквал тази кола да се представи толкова добре. В смисъл, това е една изключително приятна изненада. И просто тунинга, който направих, може би е доста добър. Кой знае ли самата кола е добра? Преди не съм си играл с тази кола в Need for Speed, но сега. Сега е време да направим едно състезание. Ха, между другото, току-що намерих това състезание, спрен състезание, което ни угънеш. Ме минали, защото сега ще ви покажа защо. Ако стигнеш тук на мап, това се намира в ето тази зона, в която никога не сме правили никакво състезание, защото това е но-но зона. Тук земята изчезва, падаме през мапа и общото. Тук не е хубаво да се прави състезание. Но вече си мисля, че самия проблем е оправен. A few moments later. Та само още малко чекпоинта, още 7 чекпоинта. What? Кво стана току-що? Казах ви нещо. Нека видим за какво става въпрос. Ето тук това спринт състезание. Надявам се този път да няма такива гадни пропаданки през мапа, защото те са супер, супер досадни. Оп, тук що се блъснах в нещо, най-вероятно в това Диабло. Ето тук, което беше до мен. Това синкото красавно Диабло. Окей, такова, просто такова се управлява като мечта. В смисъл, мога да следя линията с почти пълна газ. В смисъл, това ако не е OP, просто не знае какво е. Нека направим ето така този тунел. Да следим изцяло линията, защото изобщо никога не съм играл това състезание и не искам да има фалове. Окей, мапа отново започна да зарежда трудно, това не ми харесва изобщо. Да, между другото, един трик, ако случайно някои от вас имат подобни проблеми в Need for Speed-а си, просто трябва да отпуснете гъста на места, за да няма подобни неща. What the fuck? Какво стана? What? Да. До тук са съветите ми в Need for Speed. Не го правете. Каквото ви кажа, просто не го правете. Вау, смисъл сериозно ли? Точно когато го казах и тъпия мап реши да спре да съществува, просто е така. Штоинг. Но знаете ли какво хубавото е, че сега набързо ще си наваксаме, тъй като тук... Добре, на 8-ма позиция съм. Да, така как казах, набързо сега може да си наваксаме тук, тъй като някои от господата тук се движат изключително бално. Примерно този GTS, този корвет и сега ще изпревареме тази мустанговица, ето тук, Штоинг и Чаленджер на първо място. What? Това беше странно. Как е успял да вземе първия завой, не знам. Но първо място, ей, 8000 долара, nice one. Та, това е AMG, това е AMG, просто прекрасна кола. И ако самия ви Need for Speed зарежда както трябва, би трябвало и вие да поставите доста добри времена с именно тази кола. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате. И с вас ще се видим следващия път. Чао!